Бре, чули ли сте или не? Какво е ново станало в равнено поле широко, край синьо море глибоко? Млад се е горо разболял, разболял горо залежал. До него никой не беше, сал един негов ратлик Тодор Кермечиена. Горо на Тодор викаше, хайде ме холен карайте, на голямо но изкече, на главнине докторе, да му ми болька уведот, да му ми болька намалят. Стана го Тодор от кара, на голямо но изкече, доктор на Тодор минеше, а зъх ми е зъх Тодоре. Трябва да ти разказвам много за детското, ако искаш. Детството сме били три сестри и двама братя. И на времето майките много на така, не като сега децата. На 8 години крава ми дадаха да я пасам. И аз се пасях. След 2 години друга крава на сестра ми, на комшийка, 3 крави станаха. И винаги, като ходя да ги паса, бащата вика, докато не привали слънцето, няма да докарваш краите. И аз слушах. Кво да правя? Като беше Кирли Методи, помоля майка ми, викам, а някой от вас да попасе кравата и аз да ида на тържеството. Не, рано ще станеш, иш да напасеш кравата и тогава ще вариш на тържество. Учи до 6-ти клас. И тогава се дигнахме към Кърджали, баща ми вика там по-хубаво. И ние отидахме и почнахме да си яйме тютюн. Брат ми, едната сестра и аз 8 декара тютюн засяхме. Майка ми, баща ми само рамките сваляха. И като дойдеха търговци, направихме 55 бали, както сега са ното балират. Тютюна. Вика, колко, байколю, колко си имал чираци? Вика, никакви чираци, само моите деца са го изкарали. А, това не е вярно. Вика, вярно, питай комшиите. Десет години живехме там. Там се и оженихме. Ма съпруга ми си беше от Селдия, от Момчиловци. А там бяха овчери. Съпругът ми беше овчер. Всеки ден идваха по двама-трима хора, почукваха на вратата. Я съм още млада, не знам какъв ми е такова, дали да давам. И вика, и толкова малко хлебец дай, вика, по-турски. Щото вика, и към ги тюрмежем, значи няма сегодня са бремето, ако ми не дадеш корема, ме боли от глад. И е на всички по-малко хлеб, сиреня ми дава, защото имяхме сиреня. Викам на мъжът ми, абе, по 3-4 души почукват, викам, да ми давам, че вика, ще ми даваш, вика, ние и хищ да ни остане хлеб, само сиреня да се надем и млеко и ще особним. Който почукал нашата врата, няма го пуснеш да му не дадеш хлеб. Щото беше войната. Войната беше. Аз бих юноша. И помня, селото беше като че ли попарено от вряла вода.
Всеки се беше сгушил, беше позамлъкнало всичко. Затова защо всеки ден съобщават, той е убит във фронта, той е убит във фронта. От Момчиловци има 5 жертви от фронта. В 1946-та се върнахме и бяхме направили бая пари и като дойдахме тук, хайде да купиме имот, купувахме ниви, ливади и овцете докарахме, че като казаха, че става тека за се, мъжът ми отиде в Пловдив, продадаха овцете и той в тека за се стана полеводен бригадир. Нямахме радио, имахме радио точка. И аз дъщерята учам да праде и на етървата момичето. И дойдаха 5-6 души и вика, къде е Данаил, се казваше моя съпруг. Да дойде, вика, да се подпише, който има повече имот в теки за сето, защото да ни стане да го разкарва Смолен, да го бахто, както Манджук. Викам, той отиде нагоре, няма се делим от хората, къде от хората, там и ние, викам. Ще влезем. И ние си приказваме децата да продават и чухме по радио точка имехме. И запеха, момица точи удица на каниска на чешмица. Данилца подписа с тая песен в теки за свет. Му изпеха тая песен. Момица точи удица на каниска на чешмица. Момица му се присмива. Азък ми азък юначе, агата карат борзано, борзано с инжиросано. Так той вика, мен ма ни карат за кражба, мене ма карат за мума, че съм момица целувна в селно на хорище, но врут са люди не видели. А той вика, деца, майка ти знае 50 песни, татко ти отиде за една песня да даде всичко су. И ти се разплах, децата. През време на 40-та година, 44-та година, имаше в Момчиловци около 40 000 овце. А сега, в момента, са останали, може би, 250. Имаше също така много други животни. Крави до 600, без тези да сметаме в ТКЗ-та. Но сега са около 200. Дядо ми е останал с 4 деца малки, вдовец. Починала му първата жена, оженила се за втората. И когато е бил в Беломорето, една тежка зима измират всичките му овце. И той се връща просто гол, дето се казва. Тогава един негов аратлик, приятел, му дава едно женско агънце. И оттам започва. Пазара се овчар обеят в Беломорето и стига до 2500 овце. Мандри, сирена, масла, вълна. От детството до завършване на основното си образование аз съм бил овчарче или пасех кравите и воловите на баща ми, когато да оре. Или съм карал катъри, мулета с дърва. Бил съм маргатин. След това, като се завърших прогимназия, отидах да уча шивашкия занаят. Аз по основната им професия е шивач, разбира се, но съм работил различни работи. И сундьор съм